Какво правиш, бе? За много години не му съм много. Да, не знам се чу. Добре, дойде тук да една позната на Катрин. Да. Не може да се видим от... 100 години. Е, бабърна. Да, бе, гледи по-късно. Е, живи се, здрави сме. Да, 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 да. Тя прави. Боже, ние сме тук други работи. Роми, айде здравей, що тук сме. Тя че поснима, мама, айде да се. Ми хубаво е тук, че просторно голямо. Thank you.
финаларда от откриване на една или друга автопътна изложба, може да разбере облегчението, когато естествената радост от това, което е видял, освобождава задължителната културна личност на протоколното откриване. В този смисъл тази изложба с тези приятни срещи и изненади, които ни спрят от една красива поетика, която живее извън универсалната атмосфера, дори и на собственото си развитие. Фигуративната образност привидно е разрушена, търсейки своя независим позиция и език, без да е загубила усещането за конкретен и нормален живот, атмосфера и състояние. Поред причини за добро или зло, каквито не може да види при учебните правила, които може би дадат емоции в успех, но при нея трудно се съчетаваха с артистичната и природа. Онзи ден за първ път видях вече дърдената изложба. Спонтанно реагирах като човек, попаднал неочаквано в един цялостен свят, който живописната стихия е овладяна в едно пластично пространство без начало и без край. Едно дете, като ли е намерило себе си и по един красив начин се наслаждава на откритието си. Необременено страха и притесненията на възрастите, освободила един път себе си, Катрина освободила и нас, да приемем такава каквато е, естествена и необяснима, извън клишетата на универсалната енергия. Не знам дали изграждането на тази цялостна фреска, наситена с много вътрешна енергия и творческа страст, родена от определени състояния, материализира и като свободни пространствени структури. Но при всички случаи, тези привидно абстрактни картини са по-близо до поетиката на човешката душевност, отколкото до реалности на предметния свят. И нещо друго не е по-малко важно. Музикалната същност на тази живопис е родена с опит на определени модерни автори. Но те, че са изпуснали своята ученичка, повикана от детската си невинност и чистота по пътеките на свободната творческа воля. А там са изпитанията и свободата. На добър чак. Майката на Катрин съм. Прекрасна изложба, не искам, няма думи. По-добре да няма. Човек просто да се наслаждава. Нали? Така е. Разбира се.